24 епизод от поредицата без 12 Become a Legend. Така, надявам се да ме чувате, защото микрофон сега ме малко по-далече от мен. В смисъл... Абе, сен. Ще играя в този мач с Палк. Ще съм титуляр. Това е приятелски мач, разбира се, затова съм и титуляр. Нашия менеджер е Невер. Ето го. Бакстър. Стръква Урси. Ще играя пред Бакстър. И аз ще съм като нещо като втория нападател или атакуваш полузащитник. Все едно. Пита се Бакстър да подаде към Стръква Урси, но... Не се получи, сега... Не, няма да им кажа имената, защото са някакви измислени. Гарсия... Не на всички. Лазарчо. Като лава, лосто. Някакъв си. Сега Палк играят малко по-добре от Тевертън. Просто няма хора. Бакстър тича налява надясно, но... Не му се получава нищо. Е, отново Лазарчо. Това е Дрент, мисля, ако не се лъжа. Сега Ивич подава към някакъв си там. Какво прави това защитника, бе? Той не знае къде се намира, но все пак спечели удар от вратата. Бакстър не е много висок той. И не е много добре да му се подават високи топки, но все пак се пребори за тази. Сега е луфудър. Много лошо изпълнен. Отново ще има този път да се надява да е по-добър. Бакстър атакува тази топка, но тя му бе избита. Точно пред него. Сега прекрасен пас, удари е 1-0. Дрент или Саха? Не, това е лоши Саха. Дрент е с дълга коса. И 1-0. Аз мисля, че съм заместил Саха, той пък играл на фланга. Но тук един великолепен пас на... Не знам точно на кой ще ви излъжа. И уисаха... А, сега мога да го ви... Не бе, кой е това? Сено. Не ни интересува. Ако искате, може да започне и Мастър Лига или пък някакво първенство там, примерно. На песно... Не. Защото той е горе-долу също като менеджер Морт. Само че на PES. И да, там може да играя мачовете, защото не ми лаги. Не знам как на FIFA ми лаги на PES, не. Разбира се, PES с малко по... малки изисквания от FIFA. Може би за това. Да, ако искате, ще започна и ще играя мачовете, а пък на FIFA ще снимам само голове. Бакстър с много лошо подаване и Крешич лови без проблем. И това е края на мача. На първото по време на мача. 1-0 за Евертън. И второто по време няма промени в двата състава. Бакстър се представя не на ниво. В този мач сега Стръква Урси. Грешка в полузащита на Палк, но Стръква Урси удря греда. Подай ми, бе! Удар на Бакстър и много неточен. Няма да гледам повторение. Няма смисъл.
Феони заменя Бакстър и... ще паузира. И ето, че Феони, след като влезе в игра, отбелязва и гол. 2-0 за Евертън. Хубаво центриране от дясно. Удар на високия Феони и вратаря просто не се намеси добре. Край на матча 2-0 за Евертън след голове на Сахай Феони. Бакстър се представи много зле. 5-5 рейтинг, което е много незадоволяващо. Сега матч с Сток Сити, надали ще напуснат мен. Да. С Колев, когато преди правих такова, кажем да. Become a Legend игра доста по-добре. Сега с Бакстър просто не ме кефи. Четирено за Евертон. Да, съжалявам, ако чувате това тонко лунте, но просто този звук не може да се спре. Когато натискам копчета. Сега с Норич и матч. Тук може и да пуснат, но не вярвам. Като резервиш съм. Ето. Да, напуснат. Дренте дава преднина на Евертън. Между другото, на вратата пази Муча, който е сменил титулярния вратар Тим Хауърд. Ще пусне Муча, няма да пусне Бакстър. Все. Тук Дренте, хубаво падение. Добре разиграха футболистите на Евертън. И 1-0. Края на първа част, 1-0 за Евертън. Сега да видим дали ще пусне Бакстър. Да, ето. На мястото на Феони. Централен нападател Бакстър. И това е добре, че печелим, че водим се 0-0, което значи, че Бакстър няма да има чак толкова. Няма да бъде чак толкова притеснен, за да вкарва голове. Все пак ще се опитам да вкарам, но знам, че не е нужно 100%. Тук добър финт. Удар и 2-0. Ето, че Бакстър спомага веднага. Затова Евертън да вкара още един гол, макар че той не го прави. Тук хубав финт направи той. Аре, бе, стани, бе. Е тук, вижте. Добре при мен защитник. Стреля и Кейхил след това празна врата отбеляза. И 2-0 още в началото на второто полувреме. Начало 10 минути след началото. Доста бързо минах тези 10 минути. Бакстър чака топката, получава я. И не точно подаване. Бенет към Волан. Отново Бенет. Расел Мартин. Лайтбред. И отново Бенет, но този път има засада. Може би да. Може би имаше засада. Сега Велетинов влиза на мястото на Хейтинга в отбора на Евертън и Сърман влиза на мястото на Лайбред за Норич. Да, днес качих и клип на FIFA. Може да го погледнете в профила, ако не сте го гледали. Центриране.
Дренте към Бакстър, но тук има нарушение. Оу. Това даже е и за картон. Бакстър не изпускам. И нямаше нещо по-сериозно. Сега Пилкинтън започва атака за Норич. Към Хулахан. Нарушение. Не, няма нарушение. Според мен имаше, но съдят не го отсъди. Много добре бива охранявам Бакстър. На пес просто доста добре биват пазени играчите. Удар на Бакстър много неточен. Да, това сега ще е някакъв последния матч за епизода. Още 10 минути остават от него. Дренте. Баркли мисля, че е това. Вижте как защитниците ходят, правят това, което прави Бакстър, ходят точно там. Това малко нереално. Но все. Да, тук съм. И 2 минути до края на мача. Удар и 2 на 1. Пилкинтън връща един гол за Норич, но доста късно в мача вече, 90-та минута. Не вярвам да изравнат. Бакстър сега връща назад да минава време. Неразбирателство там, нещо. Предснение се усети. И това е края на матча. 2 на 1 за Евертън срещу Норич. И това беше последния матч за този епизод. 7,5 рейтинг получи Бакстър. 6 позиция за Евертън. И да, надявам се епизодът да ви е харесал. Коментирайте, оценявайте, посещайте ми профила и...